малките часове на нощта на 26 септември 2025 година нашата група се събра на летището в София. В 6 излетяхме за Ница и само час и половина по-късно вече стъпвахме на френска земя. Готови за приключение из Южна Франция, изпълнено с история, култура и аромати. След кацането потеглихме към Ним, град с повече от 2000-летия история. Настанихме се в хотела и след кратка почивка тръгнахме на първата си разходка. Арената на Ним, музеят Le Musée de la Romanité, катедралата и La Maison Carrée, една от най-добре запазените римски постройки във Франция. Градът ни посрещна с дъх на лято и древност, а вечерта завърши с уютна вечеря и първите споделени впечатления от нашето френско пътешествие. Денят ни в Ним завърши спокойно, но това беше само първата страница от едно незабравимо пътуване. Историята продължава.